Държи го така. Падна ми екзотик от него. Това е много добре. Lady Dead. Това е още по-добре. Въй. А, честито. Да не забравиш да и да си вземеш блупринта в това. Белия няма дом. Да, и трябва да го таком да го направя перфект. Голден. То какво беше това? Саут Райфъл, нали? Не, не. SMG. То даже къде четох, че това SMG пада само е от такива немет енимета и с Нью Йорк. Дето би карат. Трябва го тестваш да кажеш какво ще прави. Е, на пълни са, бе. Оп! Екзотик. Честно, бе? Честно, брат. Як карал. Пистолета. Чекай, довърши го този пистолета. А, хамелеон. Nicely done, Sheriff. Хамелеон. Ще има какво да унищожа. Имаш ли си хамелеонче? Да, да, аз. Ще я ти го дропна. Това хамелеончето хубаво ли беше? Аз не мога усета. SMG е. SMG ли? SMG е хамелеон. Така ли? Аз мислех, че е Assault Rifle. Бръка са. Я, ми го покажи. Ууу, Assault Rifle е. А що съм се забудил, че SMG? То като цяло... Той е един стой. И... Кобе е издолуто. Игъла и Биг Хорнът.